Добър вечер! Утре над много райони ще бъде облачно, преди обяд в низините и котловините мъгливо. По-щедро ще е слънцето в Южна България. Минималните температури ще са между 4 и 9 градуса, в София около 4 градуса. Максималните ще са между 10 и 16. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за ноември. В планините облачността ще е значителна, но няма да вали. Вятърът ще е слаб по високите откритите части до умерен. През деня на 1200 метра ще бъде около 8 градуса. На британските острови ще проникне студен въздух и температурите ще се понижат. Над по-голямата част от Западна Европа ще настъпи слабо затопляне. Интензивни валежи, придружени от гръмотевици, се очакват в Южна Италия. По-късно вечерта ще завали и по Адриатическото крайбрежие на Балканския полуостров. На много места в Северна и Централна Европа ще има слаби превалявания от дъжд, в северните райони на Европейска Русия от сняг. Слънчево ще е в южната половина на Пиренеите. У нас през почивните дни ще бъде облачно. При вечер в събота в западните райони ще започнат валежи. През нощта срещу неделя и в неделя ще превали и на места в останалата част от страната. Бавно ще се затопли, максималните температури ще са между 15 и 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!